Важно поддържането на коритата на реките, защото видяхме нагледно преди един месец какво се случи в селата Богдан, Каравелово. Както станах областен управител, още на първия месец откоригирах дига, която беше скъсана в село Прибой. Направили сте първата стъпка с първите поправки на коритото, но трябват още доста средства, за да се избегне потенциален проблем и в град Перник. Стане ли нещо, целият Перник може да бъде залят в центъра? Вършим работата. Благодаря много. Драго, за да видите и много ви се радвам. Здравейте, добре дошли. Здравейте. И продължаваме промяната. Стават страшни злоупотреби, когато строителни фирми се съюзят с проектанти. Тая корупционна схема трябва да отпадне веднага. Разкажете ни, какво става дума за сградата отзад? От земетресението и от тогава не е поддържано изобщо. Покаяно състояние, то е видно. От 2012 година абсолютно нищо. Да, абсолютно нищо. 400 деца на ден влизат на втория център, на втория етаж е езиковия Това не е истина. Трябва порочната политика на мутрите да замине по дяволите. Само с общи усилия, а сега на 2 октомври, ние бихме могли да променим България. От първите проблеми е проблема с аварийния водопровод, който беше направен преди 3 години за аварийно захранване с питейна вода на град Перник. Това беше по време на кризата. Този водопровод все още е незаконен. Той няма разрешително за строеж. Той няма разрешително за строеж, въпреки че се построи преди 2 години. Да, точно така. Няма разрешително за строеж. Ние с господин Рашков не веднъж се натъкнахме особено в бедствия и аварии в строежи, които се извършваха ушки бързо, но реално с много, на много голяма стойност и реално по непрозрачен начин. Така че явно и тук има този казус и трябва да се завършим работа.